Здравейте хора! В това видео ще ви покажа как да започнете в играта War Thunder. Ще обхвана избора на нация, различни предпочитания и стратегии, също така ще ви покажа много полезни съвети и трикове, които със сигурност ще ви трябват. Първо, избор на нация за битки по земя. В War Thunder има общо 10 нации, всяка нация има различни плюсове и минуси. Голямо значение в избора ви на нация има вашия стил на игра. Дали предпочитате лек и бърз танк, с който да заобикаляте врага и да нападате в гръб, или пък предпочитате бавен, тежко брониран танк, с който да се сражавате лице в лице. Възможно е да искате да воювате от разстояние. В такъв случай ще изберете самоходно оръдие, с което да снайперирате враговете си. Най-добрите първи нации. За 800-те часа, които съм прекарал в War Thunder, успях да разгадая кои са 4-те най-добри стартер нации, а именно Съветски съюз, Германия, САЩ и Швеция. Съветски съюз. Нация с едни от най-легендарните бойни машини за всички времена. Предлага бързи и маневрени танкове, както и тежки танкове с много броня и много добро въоръжение. Съветвам ви, ако планирате да правите засади или да се борите лице в лице, изберете СССР. Германия. Нация с отлични самоходни оръдия, тежки танкове добри за засади и далечни битки. Ако не сте търпелив човек, то тогава Германия не е нацията за вас. По-подходяща нация за вас е Швеция. Швеция. Отлични унищители на танкове, бързи машини за фланкове, добри леки танкове и ПВО системи. САЩ. Може би най-универсалното от 4-те нации изборени до сега. Предлага леки и бързи танкове, много добри самоходни оръдия, ПВО системи, тежки и средни танкове с прилично въоръжение. Нека обаче това не ви кара да си мислите, че тя е най-добрата нация в играта. Всяка нация в War Thunder е уникална по свой начин. Няма лоши и перфектни нации. Всичко е въпрос на умения и предпочитания. А и всъщност някои нации просто наистина изискват повече умения от други. В War Thunder има различни валути и точки, които играчите използват за прогрес и персонализация. Сребърни лъвове. Това е основната валута в играта, която се използва за поправка на техника след битка, за покупка на нови единици и на нови оборудвания, за обучаване на екипажи и за купуване на боеприпаси. Сребърните лъвове или Silver Lance се печелят чрез участие в битки, но могат да се печелят и чрез честове. Golden Eagle са премиум валутата в играта, които се купуват с истински пари. Те служат за по-бързо отлучване на нови танкове и апгрейди и модификации, също така за купуване на декорация или за купуване на премиум акаунт. Премиум акаунта служи за по-бърз прогрес в играта, както и за повече награди. Съветвам ви, когато инсталирате War Thunder за първи път, да играете максимално много, за да се възползвате също така максимално много от премиума, който получавате като бонус първия път, в който инсталирате играта. Ето така ще изглеждат вашите първи танкове, в зависимост от нацията, която сте избрали. След като сте си избрали нацията и сте попълнили задължителните туториали в началото, съветвам ви да цъкнете десен бутон на танка, който имате, цъкнете Test Drive и цъкнете OK. Така ще може да тествате вашия танк и да тествате съветите, които ще ви покажа ей сега. В момента сме в така наречения аркад мод, който е по-нереалистичен и се цели танковете са по-бързи и като цяло по-забавни, докато има и друг реалистичен мод, в който ще ви покажа в следващото клипче. Аз лично предпочитам реалистик мод, но това клипче ще е фокусирано в аркад мод. Зеленото кръстче, което виждате, освен че е вашия мерник, зависимо дали е червено, жълто или зелено, показва къде да стреляте танка и къде са слабите му места. Числата, които виждате горе да се променят, показват вашата дистанция от обекта, който искате да целите. Когато кръстчето светне зелено, стреляте и убивате. В случая убихме Panzer II C. Долу вдясно над минимапа може да видите какъв таргет сте убили и с какъв снаряд сте го убили. Също така много е полезно да гледате горе X-ray или така наречения скенер, за да видите какво поражение нанасяте на таргета, тъй като има няколко вида да убиете таргета. Да взривите неговите амуниции, да убиете екипажа му или да го обездвижите и да му пуснете артилерия. Пускането на артилерия е специална модификация, която може да използвате като цъкнете 5 и по минимапа избирате къде искате да цъкнете, в случая ще се цъкне ето тук.
И артилерията се чува на заден фон как се изстрелва. Съветвам ви да се отдръпнете, тъй като и вие може да пострадате и изчаквате да падне. Тези червени димки показват периметъра, където ще се изсипат снарядите от артилерията. През това време вие може да обездвижите вашия танк, като рентген нагоре ви показва какво точно сте засегнали от него. Ето той започна да гори. Там падна близо до него с димка и сега чакате. И ето долу вдясно се вижда, това оръдие символизира, че сме го убили с артилерия. Следващия ми съвет е да отидете обратно в ангара, да цъкнете на тази стрелка тук, след което може да проверите статистиките. Ние имаме малко 37 мм оръдие в случая и цели 5 7,62 картечници, които са доста полезни против камиони с оръдия и леко бронирани цели. Имаме екипаж от 4 човека, 500 конски сили, 63 км топ спид. Максимална скорост, колко бързо се завъртат купола за една секунда и като цъкнете на армор, виждате къде е силната и слабата броня на вашия танк. Като посочите тук, виждате вашата дебелина на бронята, както повечето танкове, където има прав ъгъл, там вероятността за рикошет е най-малка и най-малко защитен. Този танк М2А4 е характерен, че е много добър като фланг машина. Сега ще изиграем една игра, но преди това да ви покажа видовете снаряди, които той използва. Това са именно AP Armor Piercing снаряд, който не нанася кой знае колко демидж след като пенетрира, но все пак е достатъчен за обездвижване и за късане на вериги. Ето това тук са различните модификации, аз в случая съм ги отключил всичките. Тях ще ги отключвате с Research Point. Research Point са ето това и щом правите битки ще печелите по 100, 200, 300 или 1000 даже, в зависимост как се представили в играта. И с тях попълвате ето това дърво ето тук за модификациите. С тези Research Point-ове също така ще отключвате ето това дърво на танковете. Ето тези червените танкове са още заключени и щом отключите М3 Stuart, ще може да отключите следващия в тази линия. Щом отключите М9 примерно, ще може да отключите М3 Lee. И така се отнася за всяка една линия, докато ето тази черта тук показва кои са разделените танкове, които се купуват с истински пари. Има два вида танкове с истински пари. Тези, които се купуват с Golden Eagle, ето както този, и тези, които са отминали Event Vehicle. Тоест, имало е събитие този от Winter Holidays 2016 и тя ги купувате за доста по-голяма цена, нали, на самия пазар на Gaijin. Стига толкова приказки, нека направим една първа игра, за да ви покажа истинските съвети. При това обаче това го премахна така. И веднага влязохме в аркад сесия. Повечето нови играчи започват с аркад, като аз ви препоръчвам директно да почнете с реалистик. Да, по-трудно е на моменти, но си струва повече, правите повече прогрес и по-бързо стигате до легендарните танкове, с които ще може да изпълнявате тактиките, които искате. Важно е да не взимате много снаряди, примерно около 40. Според вашия размер на оръдието, взимате колкото по-малко е, толкова повече снаряди ще ви трябват. Колкото по-голямо е, толкова по-малко. И също така има значение вашия reload rate. Не ходете всички тиммейти на едно място, ви съветвам. Не се скупчвайте много с отборниците, тъй като ставате лесна мишена за самолети и бомбардировачи. И целта е, ето тук има 3 точки на играта, като ние се бием с враговете за тях. Аз в случая тук ще мина тази карта ляво и ще пробвам ето тук да ги заобиколя и ще имам гледка към тяхната позиция. Така гордо ще ги полуфланкна и от безопасна дистанция ще ги стрелям. Докато моите съотборници се бият повече на Азонс фокусирали. Ето вече първия човек, който умря, ето почнаха. Щом това червеното се появи, значи врага е вече пристигнал в зоната. Долу дясно над минимапа се вижда кой човек, кой е убил, дали е съотборник, дали е враг, с кой танк го е убил и с какъв снаряд го е убил. В случая ето, виждаме ето този танк.
И дори с картечница... Не, той ни повреди. За жалост. И сега сме обездвижени. Ето, тази с картечница губихме. И тук ето B7, понеже това е аркад, виждаме престани и по картата къде се намират враговете. В случая се образува рикошет, не го целих добре, ето като е зелено и го стреляте и често го убивате с един удар. Нека отида в зоната, за да я презема. За да преземете зона, просто трябва да се свето това кръче на това очертание и ето, показва се, че почвате да го преземате. Никога не стойте на открито, а търсете някакво прикритие. Повечето от тези къщи могат да бъдат разрушени от големокалибрени оръдия и тежки гаубици. Очаквайте враговете от много страни, никога не се фокусирайте само на една страна. Затова периодично се оглеждайте, като освен мерника на самото оръдие, който достъпвате с Shift, съветваме да използвате бинокъл. Бинокъл има плюс, защото се върти по-бързо сравнително. Има по-добър зум и дава лек elevation, леко повдигане на вашата гледна точка. Така може да виждате примерно над леки оградки, които принципно и камъни ще може да сте наскрито и безопасно и също време да виждате враговете. Но това е по-важно за реалистик мод, докато тази игра просто гледате да стреляте, се криете, презреждате и пак се показвате. Няма чак такова значение какви тактики използвате. Critical hit. Ето, убих двама човека от екипажа му и един го раних. Така. Не мога да го видя. Не стреляйте на сляпо, само се издавате. Съветвам ви да се придвижите до по-добра гледна точка. Разбира се, ако е възможно и не са твърде много целите срещу вас. И оттам вече да стреляте. Ето случая така. Стреляте. Хитно. Мисля, че някой ме заобикали, да. Важно е да си настроите да чувате силно. И ето с картечница успяваме да го повредим, ето този човек. Само да не ни застреля, защото неговото оръдие е смъртоносно. Су-76. Не мога да го убия, бе. Повредиха ме от двете страни. Ето в случая направих грешка. Бие се с твърде много врагове сам. Никога не правете така. И следващото видео ще бъде по-фокусирано върху реалистични битки и като цяло самолети, защото за тях има още какво да кажем.